Виждаме ли се? Чуваме ли се? No. Добре, мисля, че вече всичко е наред. Някакъв дроп. Виждаме се, чуваме се. Супер. Та, говорих си за Razer Академията. В общи, сайта има интересни неща и ако се интересувате от Pro Gaming, може или просто искате да сте по-добри дадена игра, може да чекнете. Те в общини покриват доста голям набор от игри. Dota, различни файтинг игри, League of Legends, Quake, StarCraft, Super Street Fighter 4, World of Warcraft. Тъй че check it out. Разбира се, ако не апдейтват регулярно, всичко ще е един фейл, но ако наистина апдейтват регулярно и публикуват информация на сайта, това ще е полезно за хората, така че да. Друго, като казах League of Legends, интересна новина от миналата седмица. Очевидно League of Legends набира сериозна популярност в Корея, защото някаква корейска кабелна телевизия, която явно е доста голяма, ще започне да излъчва по два пъти седмично League of Legends турнири, т.е. интересно е да видим, че League of Legends или така любимия ни LOL набира популярност и не знам дали би могъл да измести StarCraft като популярност, но е интересно да се види, че наистина се случват някакви неща и на тази сцена. Друго от новините, най-вероятно имаше още нещо много интересно, което съм забравил, но в момента не се сещам и си преглеждам линковете и не виждам нищо друго да съм си отбелязал, тъй че май новините бяха това. Виждам, че обсъждате някакви много интересни неща с про турнирите. Така, това бяха новините и сега се насочваме към... Само да видим нещо тук се случва, някакви хора ми пишат някакви неща. Бла-бла-бла. И сега се насочвам към обещаната интересна игра, която ще играя днес. Това... Абе, направо пускам играта и вижте си. Ще видите за какво става въпрос. Добре, ще ви покажа мърфа след това. Обещавам. Чувате ли вече какво? Чувате ли? Виждате ли? Виждате ли? Чувате ли? Сега като пусна играта ще кажете как е звука, аз мисля, че го нагласих доста добре преди предаването. За съжаление, да, това е CSGO. Не съм играл Counter-Strike от твърде отдавна. Не ме чувате ли? Сега как е? Сега как е? Сега как е? Сега как е? Чуваме ли се вече? Бива, тихо е! Добре, окей, приемаме, че се чуваме. Та... вече почнахме. Краб. Не съм... аз не чувам нищо от играта, но както и да е. Не съм играл CS, оригиналния CS от милиони години. CSGO играх малко преди началото на предаването. В смисъл малко. Съвсем малко. Тъй че, както може да предположите, следва пълен дизастър. Така,
Между другото, доста ми лагва, не знам защо. Опитах се да понастроя нещата преди това и сега се оправдавам като един истински CS геймър с лаг за лошото си представяне, което ще видите след малко. Така. Я да видим сега какво се случва. Аз съм дизастър, между другото. Не помня нищо къде, не помня дори с какви оръжия съм играл на времето, тъй че. Е, това звучи яко. Тъй, че не очаквайте някакви неща. Кокошка, кокошка, кокошка. Но е важно да се убиват кокошки. Това, между другото, мисля, че Италията. Що ме Италията трябва. А, терорист. Що ме Италията трябва да пеем. Виждате, реалистични пушици, неща летат. А! Така, убиха го. С какво играме, къде играме, срещу кой го играме, не е ясно, но някакви хора. Чакай да чета и какво ми пишете и се обърквам съвсем. Но някакви хора тръчат и се стрелят с някакви други хора и въобще отиваме да вадим заложниците, то е ясно. О, бате, как ми лагва наистина, но шанс. Браво, момчета! Да. Извинявайте, много ми е трудно да се съсредоточат, след като това е Италия. Може би е логично, освен да убиваме кокошки. Кокошката! Освен да убиваме кокошки и да пеем. О, соле! О, соле мио! Да. Нали това се пее, да. Нали това се пеше на Италията. Та, въобще. Съжалявам, че не мога да ви предоставя по. А, там има някакъв човек. Не мога да ви пред. Е, топа. Луд ли си? Къде ме стреляш, тап? О, умрях. Леле. За съжаление, Зинга не е тук, за да може да. Да. О, чакайте, че. За съжаление, Зинга не е тук, за да може да ви предостави някакви. Някакви мега, хипер, ултра, про, StarCraft CS умения, но какво да се прави? Ето, единствения ден, в който Зинга го няма и се случи така, че не мога да играя на CS. Между другото, специални благодарности на Frost Ninja за това. На Frost, който е нинджа, на Frost, за това, че ми предостави достъп до акаунта си. Дизастър е пълен, защото аз CS. Кажете какво да ви покажа. Освен убиване на кокошки в играта, ако искате да видите нещо много впечатляващо, сега е момента да ми кажете, защото очевидно е, не може. Да, ще ви покажа нърфа след като свърши играта. Ето човека извежда заложниците, майко! Добре, ще си взема АВП. Ми, сакто. Чакайте, къде? Къде? Къде се си? Къде АВП-то е? Майко, чуе, нищо не си спомням от тази игра, разбирате ли? А, да, АВП да си взема. Вие. АВП-то е снайпер, аз чак сега разбрах какво ми говорите. Майко, никакъв шанс. Ще умреме като кучета. Я да видим как е при. Майк, какво е това, бе, враче? Какво са направили тия хора с оптиката? А! Майко. Ето, виждате ли какво стана? М? М? Казах ли аз, че не трябва да взимам снайпер, обаче не. Вземи си снайпер и после стренджера го убиха. Не стига, че ми лагва, искате да стрелям с снайпер. Да, роден съм за тази игра. Едно време, между другото.
Имам скоро ми е две бе момчета. Едно от три. Значи, верно съм убил един човек. Едно време... Аз реално погледнато играех CS 1.6. Смисъл CS. Там до 1.6. Source така и не почнах да играя. Просто защото в един момент ми писна да играя една и съща игра и затова от край време не харесвам CS, защото все пак си имам някакъв лимит на това колко време мога да играя една игра. Абе, ако си взема Молотов, който и си на гранейт, те нищо не... Ужас! И си взимаме... Ето така. Сега сме машини за месо. А как се фърлят гранати? Да, окей. Ето, явно така се фърлят. Толкова направи, враче. Абе! Гледай го. Е с такива хора. Как да игра с такива хора? Аз също му фърла гранатата в краката. Добре, това може би не беше най добрата идея, но победихме, тъй че всичко е наред. Може да подскачаме. Айде де. Подскок, подскок. Къде е кокошката? Аз също мина от тука. Аз... няма да мина от тук. Убиваме Дини, понеже хората не можем да ги убиваме. И убиваме пилета, които висят на въжета. И които явно няма да умрат. Така. Фуста, фуста. То от нашите ходи там, скача. А да, с ножа да ги закова. Аз не мога ги оцелвам, вие с ножа. Обаче, мога да коля кокошки, ако намеря кокошки. One name is left, търсиме го. Също търсим поредната кокошка да заколя. Да, между другото, явно има някаква драма между XSplit и CSGO. XSplit е програмата, с която стримваме, защото в момента, в който пусна, от 200 кадъра падам на 60 с някакъв много неприятен лаг. Абе, бра, седи зад кофата и ме... Леле! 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 Виждате ли? Е това. Седи в кашона, в кофата. Ето, гледам надолу, не си виждам краката. И съответно не мога да се прострелям в крака, което е разочароващо. Сега ще си купа... Е това ще си го купа. И ще ги смажа. Кокошките. На мен, тихо мако. Covering fire! Само да ги намеря къде са и ги смазвам. Ето ги! Аре, момчета, убийте го. Аре, ей! Аз нямам търпение да направя игра, в която освен да си виждаш краката, мога да се простреляш в крака. Това ще е супер яко. Такъв поглеждаш много и се прострелваш в крака. Добре, сега ще пробвам B4-3. Какво беше 4-3? Нищо не помня, разбирате, някакво тъжно ми е такова. Не мога да си спомня нищо. Еми, убил си го. Да, пише отгоре, че съм го убил, ама аз свикнах вече от новите игри да ми излиза там плюс 10 точки, плюс 20 точки, нали? Едно време в Unreal, как се викаше, Killing Spree, ала бала, защото така не разбирам дали съм убил някой. Аз си го стрелям и той так, нали, Soul Hill. Ама като игра да го направят малко по-нереалистично, да разбирам, че съм ги убил. Ей, то как го заклаха. Е, сега взимам 4-3, както казахте, и ръшвам. И после ще видя как да пусна някоя друга карта, евентуално.
Нямам представа, защо мерника изглежда така. Никаква представа. Нямам, сигурно в опциите може да се настройва, но аз съм над тези неща. Между другото, днес колкото пъти пуснах, се ми се падаше Италията. Не знам защо. Е, верно ли бе? Как ще ни бият терористите? 4-3. А, верно, че така беше. Пак ме предсакахте да си купа снайпер. Вие сте лати хората. И нещо не мога да свикна с концепцията за оптика, но както и да е. И натискам някакви грешни бутони и искам да ги спотвам на всичкото отгоре. И пропуснах кокошката и въобще елати фейла. Кокошката, так, хедшот! Те, не знам, има някакъв безумен буър и с този снайпер къде отивам и въобще на къде вървя. Убиха колегата. Селяни. Селяни. Покажи се, бе. Кой стреля? Какво стреля? Защо ни стреля? Откъде ни стреля? Не мога да игра с снайпер. Ама бихме, видяхте ли? Искам. Това оръжие е тъпо. Абе, какво мога да си купа? Си купа броня, бе. Сега как се връщам обратно? SMG ще си купа, ще си купа, ще си купа. Еми, ще си купа. Сега съм машина за месо, защото имам 100 броня. И не мога да тичам, защото той се тича по принцип. И ми е някакво странно, че продължавам да не мога да се целя. Къде сте? Къде сте? Тие сте кварчупат ли се? Нищо не се чупи. Кокошка, кокошка. Та-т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 а
наистина. Тихо, мако. Само аз ли останах? Защото ако съм останал, само аз мисля да се предавам. И въобще не знам къде отивам и е някакво тъжно. Аз освен това се загубих. Тя Италията едно време не изглеждаше така, бе. Май. Не съм само аз. Двама сме. Видяхте ли къде се даде мизерници? Ще го покъгия. То това май са били заложниците. Абе, въобще... И не мога да скоча през прозореца. Оня чака долу под кофата, аз съм сигурен. Няма къде да бъде. На някакъв буклучар. Къде си, бе, моето момче? Ха! Така. Убих някакъв бот, което е... да, да смениме картата от Свена. Що... Play... Create a game. Ооо, casual. Competitive. Casual. И да играем... Ей, е това е. Бомба на... Random map. А? Мисля, че звучи окей. Okay. Random на random map. Да, проше нам. Това само Зига мога да даде про, който вече се отказва от CS и... Кво е това? Арсенал Demolition. Майко, неква карта! Слотки! 4-4 си взема. Еги, някакви хора ходят, залагат някакви бомби. Аз нищо не съм правил, не знам, защото си чувам перфектно. Искаме да сме терористи и да залагаме бомбата. Абе, всички ли имат бомба или само аз имам бомба? Имам калашник и въобще...
съм машина за месо и 24 фрейма в секунда. Аз съм с бомбата. Къде трябва да заложа бомбата? Ааа, какво става тук? Въобще не разбрах. Някакви хора ни чакаха пред вратата. Аз игра с ботове ли, бе? Това обяснява много неща. И ми сменя оръжията и въобще... А къде трябва да заложим бомбата? Тук сега като влезе и те ще ни чакат. Не ни чакат. Какво са? Ето тук не е ли бомб сайта, бе? Бастуни, а може би е горе. А, ето кое е. Некъв сейф. Некви числа. И сега скатаваме и взривяваме бомбата и win all games и да. Е, топа бихме. А, въобще... Ева ти тъпотуто. Да, е, пуснал съм някакъв странен моб, дето от някакви рандом оръжия. Къде е бе? На, не ми е интересно. Ей, багерче! Не мога да се кара багерчето. Кой стреля, бе? Какво стреляте, бе? Убих нещо. Къде е бомбсайт Б? През гората... Не, може да няма бомбсайт Б. Може да има само бомбсайт А. Ми да ходя да заложа тогава. Оф, сексиите чупат ли се? Нищо не се чупи. И вратите трябва да се... О, къде топа? А, не мога да го зуби кола тук. Лагна ми, ама го убих. Защото съм машина за месо. Сега ще пробвам. Ей, имам граната. Сега ще ги замерим с гранати. Топа, как е фърли тази граната? Както и да е. Вратите не се чупят. Потвърдено е, вратите не се чупят. Ето, демонстрирам. А, чупят се вратите, бе, брат! А, терогище. Терогище, контратерогище, аз съм терогище. Чай да си чупих вратите. Вземи си тая глава. Ей, това колко е хубаво да си играе срещу малумни ботове на casual. Залагаме бомбата, залагаме бомбата. Заложихме бомбата и чупиме. А, там има човек зад вратата и го смазваме и някой друг ни смазва, но като цяло рулираме. Та така, мисля, че това ви е достатъчно от CSGO, на мен ви е достатъчно за сега. Може да дразним Зинга за това, че не е бил тук. Ей, като казах CSGO, да, стига с това. Сменяме. Inception екрана, чакайте, че както виждате съм се придвижил много насам. Излез, излез. Като казах, чупят се неща, има нов DICE EA. Ей, чакайте, че. Чуваме ли се, чуваме ли се? Чуваме ли се? Извинявайте. DICE EA обявиха, че ни очакват 3 нови DLC-та за Battlefield 3. Защото е 3 и 3 нови DLC-та. Първото ще се казва Close Quarters и в общи линии представлява More Metal, затворени карти, хората се стрелят на затворени карти и има трейлър. А от днес има и едно таймлапс видео, което показва как се чупат и мисли. Но важното е, че второто DLC ще се казва Armored Kill и в него ще караме More танкове и най-големите карти в Battlefield и да, и показвам и нърфа, понеже много не време. Ето нърфа, има анбоксинг в блога, в общини това е нърф Recon C6, който е moddable, мога да му се свалят някакви неща.
ето това е пистолета и си го сглобявате и правите една пушката. И... Да. Ще караме багерчета. Да, това е нърфа, който, когато ми остане време, съм решил, ето сега, тайна, ще се бойди с черно, с червени акценти. И ето тук ще се напише N7, вдъхновено от Mass Effect, ама като се знам колко съм сериозен, ще мине доста време преди да реализирам този проект, но като цяло това е идеята. Мако, не бутай! В куфърчето на Logitech има мишка, клавиатура и маус-пад и след като свърши предаването, ще публикувам статията в блога ми, където ще може да видите там. Е, браво, Мако! Браво, моето момче! Браво! Виждате Мако, който тук що ми бутна камерата. Авей! Ето, стой мирен! Така. И... Косми летът. Предимството да имаш котки. Следващото предаване, ако не се случи нещо и Зинга не е на някой друг турнир по CS, ще бъде на 31 март от 5 часа на internetite.com. Като, разбира се, може да следите страницата и нашата Facebook страница. Много важно да кажем за нашата Facebook страница. Хората. Къде ми е Facebook страницата? Ето, нашата Facebook страница. Тихо, Мако. Нашата Facebook страница. internetite.ru хората от интернетите, където публикуваме разни интересни и не толкова интересни неща и своевременно информация за предаването и какво се случва и кога ще е следващия епизод и така нататък. И в момента, в който съберем 500 лайка, Зинга ще си направи Facebook, така че всички се надяваме никога да не съберем 500 лайка. Защото Зинга ще си направи Facebook. Да, точно така. Еми, това е... Имате 5 минутки, давам ви 5 минутки, за да отговоря... 5 минутки са ви много. Давам ви 3 минути за няколко бързи въпроса, ако някой иска да попита нещо, сега е момента. Зинга играе CS, да. Кое да покажа? Какво е пицове? Да, картинките ще ги покажа следващия път, когато и Зинга е тук, защото искаме да му се подиграваме. Зинга е на турнир, да. Искам да си довърша Mass Effect-а. Gotham City Impostors по-натам. Така. Окей. Okay. Еми... Рали, като излезе Dirt Show нещо си, аркадната Dirt спин-офф игра, ние ще играем. Съпето, както винаги пита за Battlefield, ми не знам, първо ще си довърша Mass Effect-а и после ние, ония ден, поиграхме малко. За да открия, че ако съм бил зле, съм станал още по-зле, защото не съм играл супер много време и съм позабравил кое какво е. Но не знам, като приключа с Mass Effect-а, ще помисля кога и как да организирам някакъв Battlefield матч. Ще има ли ревю на Mass Effect 3? Еми, като го завърша, ако ми остане време, ще има ревю на Mass Effect 3. Ако не ми остане време за ревю, ще има пост, в който ще се обсъжда финала. Не знам какъв е финала, моля ви, не ми спойлвайте, но чувам разни драматични неща, така че със сигурност ще има нещо за Mass Effect 3 в блога.
Електросравнението ще го има, но не знам кога. Тениската съм си я правил сам в 7. Зинга е от Луната. Добре, еми, това е. Благодаря ви, че гледахте. Макидош! Животинче мило. А! Та така. Аз съм Марто Тонев Стренджера, а вие бяхте с 10-ти епизод на Хората от интернет. До нови срещи, благодаря, че гледахте и обичам ви. Примерно.